Българите по-късно го наричат Топлица, заради топлите минерални извори. Оставаме сега в района на Хисарската и Карловската котловина. Има още неподозирани пътеки, чудни балкански гледки и уютни хижи в района. Продължаваме разходката заедно с Ангел Ронташки от туристическо дружество Васил Левски Карлово. Нашите обекти са 6. Започваме от туристическата спална, която се намира в град Карлово на 500 метра. Всичко наоколо е страшно много и има най-различни трудности, които всеки ден се умножават все повече и повече. И все същата приемственост между поколенията. Що се отнася до някакви критични бележки, дори не би ги нарекал такива, но следва да внимаваме наистина да се поощряват различните почерци. Особено на Балкански рози, за хижа Левски, за хижа Рай, за връх Левски при Замбарица, за връх Големия Купен и за връх Ботев. Това са пътеките, които тръгват от хижата, защото те се намират по една река, са трите ни хижи. Хижа Хубавец, Балкански рози и Левски. Значи хижа Балкански рози, старото наименование е Червен кръст. Тя се намира на 1100 метра на морска височина в резервата Стара река. Забележителността на тази хижа са две. Едното е, че